Ходихме на молитвено събрание, върнахме се като всяка нормална вечер. Събудих се в 3 часа през нощта, за да пия вода. И изведнъж бях издърпан от тялото ми. Усетих, че падам във въздуха и се озовах в затворническа килия. В ада. Това беше извън тялото ми. Никога не бях преживявал такова нещо. В килията имаше демонични същества. Изглеждаха като влечуги. Имаха буци и люспи по телата. Точно тези двамата бяха около 3-4 метра високи. Нямаха никаква милост, а крайна омраза към Бога и към хората. Единият ме вдигна, хвърли ме в стената. Огромна сила. Аз се плеснах на пода. Усетих счупени кости. Другият впи ногти в гръдния ми кош, разкъса плътта ми. В ада имаш тяло, но то не може да устои на този тормоз. Бях измъкнат от клетката и ме качиха на ръба на огромна огнена бездна. Тази бездна представляваше огромна дупка в земята с бушуващи пламъци, издигащи се високо над пропаста. Беше най-ужасната гледка да видиш горящ човек как пищи неистово и как демоните мъчат хората. Миризмите са толкова отвратителни и гнусни. Няма и капка вода. Бях толкова жаден. Писъците на милиони хора бяха толкова силни. Крещяха с всичка сила. Това не е метафорично или алегория. Това е буквална болка в ада. Няма никаква любов. Там разбираш, че никога няма да бъдеш спасен. Няма ангели, които да те пазят. Ние сме създадени като вечни същества по Божия образ и душата ни е вечна. И да знаеш, че ще бъдеш там за цяла вечност, без надежда. В Исаия 38:18 се казва: „Уния, които слизат в рова, не могат да се надяват на твоята вярност. Няма надежда в Исус, защото за тях е твърде късно. Решението е окончателно и тъмнината е пълна." В Изход 10:21 се говори за тъмнината, която може да се пипне. И това не е преувеличение. Тя поглъща всяка светлина от пламъците. Толкова е тъмно, че можеш да пипнеш тъмнината. Най-ужасното нещо. Умовете на хората не могат да си представят ужасите на ада. Умът ти не може да го възприеме. Всяко едно от тези неща ще те убие. Ето защо хората трябва да разберат колко е важно да решат, докато са живи, тук. Ние служим на любящ Бог. Той не иска никой да отиде на това място. Той е създадено за дявола и неговите ангели. Но човекът ще отиде там, защото Бог ни обича толкова много, че ни е дал свободна воля да избираме. И затова Бог иска ние като християни да споделяме Евангелието. Той плачеше, като гледаше как хората падат в тунел, от който ние сме излезли. Болезнено е да гледаш как хората отиват в ада. Ако не познаваш Исус Христос, ще отидеш на това място за цяла вечност. Докато гледах всички тези мъчения и хората, които горяха в огъня, започнах да се издигам през тунела. И там се появи